Добър ден, уважаеми зрители! Започва социална мрежа с оранжево морето, оранжево небето, оранжева и улицата. Според авторът на снимката, това е малка уличка край стадион Академик. Потокът от автомобили е постоянен. Въпреки това, или точно заради това, дупките стават все по-големи и дълбоки. И като бонус, по необясними причини, от 5-6 дни всичко е в този ярък поетичен цвят. Ние започваме, вижте как. Социална мрежа очаквайте. Кои са новите заглавия на големия екран от днес и най-интересното от света на киното през изминалата седмица? Коментар на кинокритика Димитър Дринов в рубриката «Операция кино». За тези, за които четенето е начин на живот, но и за онези, за които той е оживелица, стартира инициативата «Чета следователно съм», за да напомни, че книгите стават последно убежище на личността в нейната уникалност. Още за кампанията от инициаторите. В рубриката «Стъпките към успеха» с Гери Найденова гостува младият изпълнител Дамян Попов. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Димитър Дринов, както всеки петък в рубриката за кино и промоции, щях да кажа, кино и премиери. Всякакви промоции. Каква е промоцията днес? Не знам, когато си пожелаеш, продавам някакви неща. Велика сцена. Имаш ли понеже нещо за кино намаление? Си говориме, не. Да, малко искрено и лично да избягаме от програмата, както много обичат от апаратната. Бъчки е CD Sundance Kid с Пол Нюман и Робърт Редфорд. Един от най-великите филми за мен на всички времена. Топ 10 със сигурност. И там има една сцена. Те са обират влакове и пускат групичка копой по петите им да ги избиват. И когато в града едно време, нали знаеш, че събират хайки, събрали са хайкът, ще гониме бъчки Еси Дисанденски, и пристига един и почва да продава някакво колело. И те се да ти го гледат, какво става, бе? Какво правиш? Той? Ми така и така се е събрала тълпа, що да не продам нещо? И си продаваш колелото и аз другия път. Така и така идвам. Всякакви промоции. Така и така, нали? В един голям сайт за продажби, да не се напрягате. И съм си пуснал обяви, продавам гуми на автомобил, продавам телефончета. Специална отстъпка до края на предаването. И електрическа резачка имам. И нали? 5% допълнително. Ето, сега обявяваме. Ето. Добре. Какво беше? Кафе-машина. Кафе-машина и електрическа резачка. Моля ви се, купете, хора. Да, мисля, че имах един флекс, не помня ли някой купи. Сега, останалото е пепел. Е киносензацията тази седмица. Да, защо? Премиерата, която се чака от много време насам, защото е с двама много-много... И коя чака? Коя чака? Хората. Ти с хора общуваш ли? Да. Така. Аз общувам с хора, които не са гласували за Бойко Борисов, не слушат Чалга и не гледат българско кино. Искам да те помоля да не говориш за хора, които не присъстват в това студио, особено когато са политици, тъй като моето ужас. Предаване няма нищо общо с политиката. Мразим е политика. Исках да илюстрирам това, че това, с което ние обсъждаме, моите хора, не са въобще барометър твоите за нищо. Трима души. Добре. Останалото е пепел. Сега. Ето, тук съм си отворил, за да не забравя няколко имена, като Атанас Буров, най-важното име. Не знам младежите дали са запознати с него. Може би от тази гледна точка е добре, че има от време на време някой филм да ни разкаже и аз за някоя българска известна личност. Радвам се, че да, намираш нещо положително, защото със сигурност. Въпреки, че за тази личност има доста малко данни, доколкото аз знам. Ами... Кой е той? Така, много известен банкер, който усилено участва в българската политика. това е трейлера. Който, между другото, така изглежда амбициозно, че няколко жанрове се преплитат в военен филм. Той всъщност активно участва и в войната. Мисля, че се е бил на фронта Първата световна. Да. Наистина забележителна личност. Когато... И той се играе от небезизвестния Асен Блатечки. Както вече му казват всички жокери. Известен още като жокера, да. Така, Руф е известна личност в политиката и при идването на Втората световна, идването на комунистическия режим и това, че някакъв начин се обявява против него, естествено свършва както всички хора, които се обявяват против този режим. Не знам колко е потвърдена тази информация. Аз също не знаех
каква в крайна сметка е съдбата му, освен че умира в затвора. Прочетох, не знам, пак казвам, не знам дали е потвърдена информация, че когато така съпругата и детето му отиват на гроба, всъщност няма гроб и разпознават мястото като току-що изкопано в някакво място, отредено само за затворници, и някакъв поп се смилява на тях и казва всъщност молитва за каквото там се казва според християнските обичаи, и отбелязват с кръст, и когато се връщат на следващия ден или малко по-късно, всичко вече е заравнено с багери и в крайна сметка не се знае точно къде е погребан. За мен тази история сама по себе си, току-що, когато разказах, е покъртителна за който и да е човек, камо ли за известна личност като Буров. Пак да кажа, човека има впечатляваща биография, тъй като банкер и това в политиката, участва в няколко правителства, министър е, доста добър е в професията си. Наистина смятам, че когато се правят такива филми, винаги трябва да гледаме с едно на ум, че това, което виждаме, не е задължително да бъде истина, но е хубаво дотолкова да провокира нашето желание да прочетем повече и да се запознаем. Мисля, колкото че филма знам, няма този претенции. Този филм разказва всъщност за едноседмичен период от неговия живот. В който той така се влюбва и има връзка с... Не с Диляна Попова обаче. Какво ще кажеш за нея? Достатъчно красива е, за да нямам абсолютно нужда от нищо друго. Според мен също е ужасно красива, но... В филмите и в ролите, в които съм я наблюдавал, не е това най-важното. Нали? Има някои хора, които според мен имат кариера само защото са хубави. Тя е ужасно хубава и въпреки това има някакво, според мен, естествено присъствие, без претенция за актриса, защото сега не мога да кажа наистина актриса, но ми едно харесва. Едно от най-красивите неща в нея е, че наистина поведението е лишено от претенция. Да, и това още по-очарователно. Да. Харесва ми така същия тертип и Яна Маринова. Според мен седат естествено на екран по някакъв начин. Там не казвам за други. Просто как ми стои на екран за претенции или за такова, не говоря. Добре. Като исторически филм смятам, че не сме достигнали, това е мое лично мнение, не ангажирам никой, че не сме достигнали ниво, което да направим такъв наистина стойностен и качествен исторически филм. Въпреки, че изглежда добре, като... изглежда професионално направо. Или не? Ти ами не си съгласен с мен? Не знам. На мен ми изглежда малко кофти светнат, така малко да се каже. Малко кофти светнат. Изглежда ми като едно време телевизионен филм. Не като кино, така да кажа. Но определено има амбиция и в някои сцени, като тази, която виждаме, изглежда приятно. А режисьора, само да си отворя, да не забравя, Георги Костов. Той е по-известен на масовата публика в България то не е ремейк, то е пародия, не знам какво е, с двата смърдящи варела и както му беше името, всички го знаят този филм. Люзия се прави с две димящи дула, Lock, Stock and Two Smoking Barrels. Първата гангстерска комедия ала Гай Ричи в България. Смятам, че е неуспешен опит за подобно нещо. Доста хора все пак обаче им е приятен за гледане. Не мисля, че аудиторията на двата филма са една и съща. И това лично мога да го изтъкна като похвала. Хубаво е родните режисьори да пробват различни жанрове, различни начини на разказване на истории. Предният му филм «Секс, академия, мъже», мисля, че сме го обсъждали. Браво в това отношение. Сега дали се е получило или не, няма да коментирам. Хората ще отидат да видят една любопитна история. Няма да коментирам и актьорските изпълнения, кой какво казва и какво... Да, жокери и такива неща. Асен Блатечки, всички знаем кой е, какво е направил и къде се класира спрямо световната класа, за да го обсъждаме. Евала, че да правят и такива филми за личности, които не са чак толкова популярни, пък и историята им е достатъчно интересна. Аз чакам да направят филм за генерал Вазов. Спомням си първият момент, като случай, като чух историята му,
разказана и се трогнах как е получил, нали, поздрави от противникови генерали за неговия подвиг. И въобще ще се радвам да виждаме такива филми. При все, че според мен все още нямаме ресурс да направим. Копродукции са единствения ни шанс. И при това наличието на пари не гарантира качество. Това мога да кажа за този филм. Не знам, хората ще си преценят дали да го гледат. Не ми изглежда много с голям комерциален потенциал, за разлика от някакви комедии и атаган алабала. Все пак ще видим. Те публиката сама ще си реши. Има и други два премиерни. Еми да, аз мислих, че ще почне с моя любим, дето тук извън три дена ти говоря. Напред? Напред, отколко дни ти говоря за напред анимацията на анимация. Дисни. Няма, да продължим с анимация по никакъв начин. Ще завършим с анимацията. Добре. Дайте сега извън играта, колеги, ако бихте били така ако добри. Ако имаме готовност за извън играта. Да, а пък ти ще ни кажеш накратко за какво се разказва. Много добре, че започваме с този въпрос, за какво се разказва. То обикновено с това трябва да започваме. Имаме момче с огромна перспектива в баскетбола, който поради една или друга причина така проваля бъдещето си на спортист. Живее скромно и му се случва в живота му се случват драми, които го тласкат към алкохолизъм и един ден получава шанс да се завърне в играта като треньор на местния, ето ги виждаме отбора неудачници, който всички знаем, но местния отбор по баскетбол, нали, всяко училище си има. Наистина ли е Бен Афлек? Бен Афлек е, да. Браво на мене. Сега ще го коментираме така, и това нещо. Преобразява се. Благодаря ти. Интерес, така както тръгна този сюжет, имам чувство, че съм гледала такъв филм 17 000 точно, пъти. Точно това исках да ти кажа. Точно за това ми хареса въпроси. Аз малко така по-бавно днеска обяснявам и завлачено, надявам се да бъде. Да, става треньор на тия неудачниците и в крайна сметка те му помагат да преодолее личните си проблеми. Той помага на неудачниците да станат чемпиони. Гледали сме го милиони пъти тази спортна драма за неудачници, които получават шанс да се докажат с големи шампиони. Подсказах ми, че с Киану Ривз е имало. Абе има с 150. Класика и с Джин Хекман има. Тук една сцена, едно към едно почти. Няма значение. Но това не е филм за това нещо. Това е филм за героя на Бен Афлек, за този щупен човек. В крайна сметка, сигурно последната третина на филма я има един баскетболен матч, я не. Не е това важното. Важното е героя как си стъпва на краката, въобще неговата драма. И друго важно нещо, според мен, е няма как да не го прочетем и през тази призма. Не знам след 10 години, като го видим, когато е друга ситуацията, но сега е много важно, че Бен Афлек реално минава през същия катарзис. Този филм се явява един вид това, което ученето на тези младежи да бъдат отбор, защото той имаше проблеми и наскоро сподели с всички публично, че е бил алкохолик, нещо, което всички знаем естествено, но напоследък имал сериозни проблеми с алкохолизма. Част от това нещо се отрази и на кариерата му. Каза, че и от Батман ролята се отказа. Знаем, че той беше Батман. Прекрасен Батман беше, между другото. Различен сега от новия планиран. И това затъване и сега се завръща с тази роля. Аз никога не съм го намирал за добър актьор. Никога не ми е харесал като актьор. Мат Дейман ми харесваше повече като актьор. Със сигурност е много хубаво момче. Защо ги сравняваш? Защото тръгнаха двамата приятели, добрия Уил Хантинг, Оскар за сценарий, двамата. Мат Дейман и Бен Афлек. Мат Дейман ми харесваше, вече не ти допада? Или не, просто казвам, че тогава ми харесваше Мат Дейман повече. Ролята на Афлек в този филм? Как я определиш? Смятам, че е чудесна. И това, дето и не знам как го нарече, превъплъщение, преобразяване. Той всъщност така изглежда. Вече не е онова лигаво, нахакано, супер арогантно момченце. Вече си е чичка с шкембе. С проблем, защото хола и драмата там не прощава на никого и в крайна сметка прилича на истински изстрадал човек, какъвто е.
и брилянтно, според мен, влиза в ролята. Без някой да си помисли, че това е някакъв мегафилм. Гавин О'Конър е режисьор, според мен, доста кадърен. Много хора харесват предишния им филм «Счетоводителят». Аз смятам, че той е малко по-красив, отколкото дълбок този филм. Но знам, че има фенове. Режисьора се справя прилично. Да не останат впечатление пак хората, че класическата спортна драма за леваците, които получават шанс и побеждават най-големите там в баскетбола. Не, това е за филм за героя, филм за Бен Афлек по някакъв начин. Също да, в прочетен точно тук и сега, както се казва, пак да кажа, след 10 години може да не изглежда така, да сме го забравили. Мисля, че сега е актуален, приличен филм, без нито повече, нито по-малко, така да кажа. И сега дълго очаквания момент. Пие бира, само да ти кажа, пие колеги, бира. Колеги, специална музика да пуснем, да светнем, да тъмним, да светнем пак. Да, за моето филмче ли? За твоето филмче, напред. Напред. Сега, понеже така излизаше го оверселнеме, този прекрасен български израз. Не искам да кажа, че... по-българските изрази от... Се. Не искам да кажа, че е нещо супер. Даже напротив. Според мен някои хора ще го определят като клише и няма да им хареса... Даже искам да ти кажа, че колкото повече остарявам, толкова повече обожавам да гледам анимационни филми. Добре, съгласен съм и като се има предвид, че много анимации не са просто филмчета за деца, да. Кога народа ще разбере, че анимация не е задължително детски филм, тогава мисля, че ще настане по-добър живот навсякъде. Само да те питам сега, това от тази категория детски филми ли е, които ще бъдат интересни и на техните родители? Според мен да. Според мен да, има за възрастни. Аз успях да се трогна. Искам да кажа, защото ще кажа положителни неща, че наистина има клишета в историята и не е най-впечатляващия филм на Pixar. Но мен успя да ме докосне. Разказвал съм историята, но пак с две думи. Магически свят, магически животни, няма хора, всичките са същества. И в този свят се появява технология. И в продължение на времето, както и ние сме подвластни на тази технология, тя все повече и повече навлиза в живота и магията остава забравена. И се срещаме с двама братя, които за 16-ти рожден ден на по-малкия получават подарък, жезъл, който обещава да върне починали им баща, който най-малкият 16-годишният герой всъщност не е виждал, да върне баща им за един ден. Обаче, понеже магията не е толкова невярва, естествено, младия, единия възрастния брат вярва супер много и се бори за магическото, но младия няма тази сигурност и не успява да върнат бащата изцяло, само наполовина и се отправят на магическо пътешествие с абсолютно всички задължителни елементи на магическото пътешествие, за да могат да намерят един кристал, за да върнат останалата половина на баща им, за да може да говорят с него. Това е най-прости линии тази история, която може да приеме всякакви форми. За мен беше трогателна, за да разбереш какво всъщност старата максима, че чак когато загубиш нещо, можеш да разбереш какво означава. Да, да разбереш какво е между себе си, преди да си го загубил. В случая това е братската любов. Момче, което е расло без баща, всъщност разбира, че бащината фигура до него е неговия брат. При все, че той е тотален кретен, не му вярва, се забърка в неприятности, изглежда пълен неудачник. И това всъщност е неговия начин да се справя с проблемите. Искам да кажа за режисьора, но готино интервю четох с него, и че той иска да направи филм и иска да бъде тъжен, да разкаже някаква сериозна история. Казва на майка си, мамо, искам да кажа нещо тъжно и не мога да намеря в живота ми такава част, която да мога да разкажа на екран за зрителите. И тя му казва, как загубил си баща си? И той казва, ама аз баща ми не съм го виждал никога. Той е починал без... Бил съм много малък и не го помна. Това, за съжаление, не е толкова тъжно. Не съм го виждал. И тя казва, ами това е тъжното всъщност, сине, че ти не си го виждал и всъщност баща ти, дали не може да ти липса по начина, по който би липсал на някого. И на него много му допада това нещо. И ето, виждаме, че единия герой, баща му е умрял преди да има възможност да се запознае.
големия брат го е виждал и непрекъснато малкият го кара да му разкаже какъв е бил, какво е казал. И между другото, финала няма да го разказвам, а наистина ще ти кажа извън ефир. Мен ме просълзи, беше... Усетих го лично. Не съм имал такива проблеми в живота ми. Живот и здраве не чукаме на дърво, на глави. Не съм суеверен. Всичките ми така близки в семейството са до мен. Имам и сестра. Но въпреки това усетих драмата на този герой малък и смятам, че режисьор е успял в пресъздаването на този тъжен момент от живота си, който всъщност за него не е бил чак толкова тъжен и покъртителен. Просто за това, че знае, че расте без баща, без да е усетил така удара от загубата му неприкосновено. Хареса ми, пак да кажа, използвам някои клишета в фентазито, в този тип истории. Пиксар са добри да ти чукат по лошчетата, да се натъжаваш. Добре. Не го прави задължително добър филм. Просто на мен ми повлия и затова това го препоръчвам на хората. Ако успеят и те да се трогнат по някакъв начин, супер. Иначе е много, много, много забавен. Виждаме всякакви същества, феите вече не летат, стават рокери. Нашите герои ги провокират да открият отново себе си и те литват. Има някакви злодеи, които цял живот са плашили хората по някакъв начин. Забравих как е правилното наименование на това същество. Сега сервират в някаква кръчма, никой не ги е страх. От този род неща да си изгубил себе си, но най-любимото ми, казвам навсякъде, са еднорозите, тези прекрасни митични създания, знаеш какво са символ. Тук са сведени до бездомни кучета. Всички ги бразат и ги ритат. Съскат, роват по кофите. Страшни, страшни сладури са. Да, обобщено на мен ми повлия този филм емоционално. Смятам, че е приятна история, без претенция да бъде най-добрия филм на Пиксар. Не е претенция да, ето ги еднорозите, дори и без претенция за въобще добър филм като цяло, но достатъчно добър, че да поне мен да ме докосне. Издай сега нещичко маничко и за следващата седмица. Чакаме ли някоя кинобомба? Следващата седмица, честно ти казвам, сега мисля, че излиза Bloodshot следващата седмица. Това ли е, което очакваш? Не. Аз те питам с нетърпение, киноманите, има ли някое събитие наистина, което предстои? Не знам. Извън началото на София Film Fest, което е най-голямото събитие за кино, всичко друго ще бледне. Аз съм приготвил всъщност за малко по-нататък във времето няколко неща, които аз лично очаквам с нетърпение. Да, ако всъщност не знам какво е подготвено първо, ако колегите са подготвили трейлъче на един друг анимационен филм, да почнем с него да слеем нещата, мога да кажа две думи сега за него. Ако не, да. Не разполагаме. Не разполагаме. С повече добре анимации за днес. Добре, значи обещавам тогава, че другия път ще ти... Разполагали сме с още 3 трейлера, ако искаш нещо. То май няма време, не знам. Имаме ли време още? Имаме една минутка. Тогава ще помога, ако с другия път ни остане малко тогава повече време да ти кажа повече неща за очакваните от мен, защото наистина има супер готи неща. Нон-стоп излизат, никога не мога да реша какво точно да представя, да кажа, това ще е много добре, яко. Добре, следващия път с много кино новини. Уважаеми зрители, останете с нас, защото следват новините, които ще научите от Тиана Моисеева, а след това социална мрежа продължава с една много интересна инициатива.